Здравейте хора! Както се казва, интернет е по-заразен от ебола. В нас в този случай имах два варианта. Или да се скрия самичка в някой ъгъл, или да се боря. Но знам, че в джунглата оцеляват само хищниците. Само за няколко часа клипчето с пранка, който унази София и Верния и Лагия и ми погодиха, достигна вайрал нива. Абе, ебола си е майката. А само като си помисля, че преди я боготворях София. По-скоро помия. Помия. Абе, защо е заключено? Бамя, ти ли си вътре? Отваряй! Името ми е Бела! Време да го запомниш! Абе, Бела дебела все тая, отваряй! Няма да стане, разкарай се и аз живея тук все пак! Ей, тоя пубертет не прощава. Ало, мамо, можеш ли да говориш? Да, кажи Бела, всичко наред ли е? Ако е за бурканите, изпратила съм ги по куриер. Ще дойдат. Оф, мамо, не е за бурканите. Искам да те помоля нещо. Моля те, прати ми 100 лева. 100 лева? Ами, ще ходим с училището до Пловдив. Екскурзията ще бъде супер яка и сме в супер скъп хотел с джакузи, сауна и всякакви такива неща. Моля те. Само ти се ходи, майче. Добре, ще ти прати утре на сметката. Аз ще се оправя някак. Супер, мамо, мерси много. Белслава, Да. всичко наред ли е, майче? Да, мамо, всичко е супер. Айде ще чуем утре. Не вдига. Сигурно няма да дойде след вчера. Това ако бях на нейно място, щях да емигрирам в Япония. Тъпата София. Петьо, защо в Япония? Там е родната страна на аниметата и комиксите. И образователната система е топ. Не, ще проверя дали е добре. Не отговаря. Сигурно не е в настроение. Не, приятелите не правят така. Хайде, ставай, бързо. Действаме! Действаме. Айде! Какво? Не, нищо няма да купувам. Чакай, къде е Бела? Коя? Белослава, тя живее тук. Скритата лимонка ли? Вчера нещо се ядоса и изчезна, тогава не съм я виждала. Добре, кажи къде да я намерим. Аз да не ви причам на бюро справки. Аре. Окей, първата стъпка е направена. А тези ще са ми от полза за бъдещите битки. Гледайте на тях като бронята на 21 век. Малко кифленска броня, но огънят се гаси с огън.
Гледайте, Криско има нова конкуренция. Елате, елате! Алоха, готините! Какво ста? Готови ли сте за трак? Аз съм MC Помия. ВЕЦ-то ми е много по-добро от ВЕЦ-то ти. Моята столична изискваност няма никакви съмнения. Вие ги по визия, по класа поведение. Четирката ми на дупка е просто съвпадение. Нацъкам си добитушка лежерна и с кеф, но даже там напълни се със селен и без лев. Добре, че ни остана градския кенеф, йоу, MC Помия. И не забравяйте туалетната хартия в ръце. И останете готини!